обяснението на как работи Proof of Stake или как би трябвало да работи Proof of Stake е, може да видите във форумите на, на Ethereum, там Виталик го е обяснил в един пост, така доста дългичък, но предполагам, че за разработчиците след вас ще е по-лесно да го разберете. Но като цяло много хора смятат, че преминаването от Proof of Work към Proof of Stake е един много така деликатен процес и може да веде до проблеми в една система, която е така или иначе изключително сложна. Цената, знаете, че цената в момента на биткоин се качи последните няколко дена с около 20%, в момента 480 евро, един етер в момента е 12 и нещо, от днес е тази информация. Пазарната капитализация на биткоин 8 милиарда, 400. Етериум, виждате, 1 милиард. Но въпреки това, доста добро представяне в случая на Етериум, тъй като нали, е създаден преди около 10 месеца или малко повече от 10 месеца. Тук идваме до един също много интересен момент, че в случая на биткоин, знаете, има ограничение от 21 милиона биткоина, които ще бъдат създадени и се очаква нали, да бъдат създадени до към някъде към 2140 година. В случая на Ethereum няма такова ограничение, не е казано колко Ethereum ще има. И в момента има 80 милиона вече. На това така, че тя системата функционира по малко по-различен начин, защото може би ще го засегна този момент малко по-късно. Той се спава просто мички. Добре. Това е малко един вид, тази валута е infinitely inflationary. Могат да се създават нови етери до безкрай. В случая на биткоин е така и до голяма степен може би и много хора смятат, че оттам идва левовата стойност и висока стойност, че е един ресурс, който в течение на време ще намалява. Знаете, че всъщност следващия месец, около 10, между 6 и 14, да кажем, юли, ще е халвинг, намаляването на половина наградата на открит блок, която в момента е 25 биткоина, в случая на биткоин, и ще стане 12.5. От тук нататък след 4 години, копачите, които копаят, ще получават 12.5, което на практика означава, че инфлацията пада на половина. И ресурсът става се още по-ценен. В Ethereum няма такова право. Блок тайм. За колко време се открива следващия блок? Биткоин е заложен да се открива средно на всеки 10 минути. В случая на Ethereum 14 секунди, което е доста по-бързо и е много ход. Доста време така се притесняват поради факта, че 10 минути са прекалено дълго време, когато стане въпрос за транзакции. И когато използвате биткоин за разплащане, тъй като за да сте сигурни, да кажем, че това плащане е адекватно и че е правилно, трябва да чакате поне 3 потвърждения, в някои случаи, за да сте 99.99 сигурни, 100% сигурни. Поне 6, поне борсите искат поне 6 потвърждения. Така, представете си, ако трябва да отидете в някакъв магазин, чакате и става просто някаква по-голяма сума, трябва да чакате 3 пъти по 10 минути средно, като това време може да е повече, може да е 40 минути, може да е 10 минути, в зависимост от това колко бързо се научка правилния договор. Блок сайз, размера на блока, в случая да знаете, може би на биткоин в момента 1 мегабайт, доста така дискусии има по този въпрос, трябва ли да е 1 мегабайт, трябва ли да е повече, няма да навлизам в тези дискусии, може би този проблем ще бъде решен по един по-елегантен начин в бъдеще, не чрез реално удвояване на мегабайта от 1 на 2, примерно 1 на 5, в зависимост от кой предлага предложението, а просто да се създаде една паралелна система, която функционира на базата на биткоин мрежата и да осигури по-голямо количество транзакции, които се разменят на биткоин мрежата. Тъй като очевидно все повече хора почват да използват биткоин и блоковете се пълнят до край. Един вид има транзакции, които чакат на опашката по-дълго време, още не минават и така нататък. Дори аз имам една транзакция сега за един биткоин без платена такса, стоя около 4 дена, докато премина.
щом опит се помнят, идеята е, че таксите за плащане, нали, таксите, която трябва да платят хората, които изпращат транзакции, нарастват, тъй като ти се бориш с други хора, които искат да видят транзакцията си в следващия блок. Така идеята е, че таксата нараства. Аз все още не съм видял такова сериозно увеличаване. Но, нали, ако продължи прекалено време, хората се увеличат още повече, може да е някакъв проблем. Но според мен има време тогава. В случая на Ethereum, там системата е по-различна. И ограничението не идва от самия размер на блока, а идва от газът, който може да бъде използван, за да бъдат обработени транзакциите или въобще извършването на определени функции в блок. Когато става въпрос за unit token. Когато имате един договор, или да кажем, вие програмирате някакъв съвсем елементарен договор, и той е изграден от различни действия в трасата. Всяко едно действие си има цена, в случая газ. От Ethereum са проекта причина се реши да мълчат газ, но на практика това е таксата, както в случая на биткоин, това са просто таксите, които плащате. И за извършването на всяка една програма, или да инициирате програмата в Ethereum мрежата, това струва пари. И всъщност по този начин се премахва възможността някой да направи програма, която да е в infinite loop и просто постоянно да има нещо, което трябва да се изпълнява на нея. Тъй като ако няма достатъчно газ, за да се платят всички необходими функции, които тази програма трябва да изпълни, тя просто ще спре. Почне да ви кажа какво става, когато спре. И така, преминаваме към броя на нодовете в мрежата. В биткоин мрежата тази информация няма някакъв източник на информация за нодовете, поне аз не съм намерил, който достоверно ми каже точно колко нода е в мрежата, но предполагам, че са някъде около 7000 нода, 7600 нода. Тези нодове са копия на